Вети сутрин. Ано, рачи с... Ки тя манка се яко. Сърта ме болиш. Но ви колко яко. Ано! Нека да си известна. Обържа как ми захарчи. Обставам се. Ано! 12 часа и 37 минути. Пашло. Нак пазла. Абе заспивай. Да, тубова. Заспивай. Това е майсте ни на двете историята. Алфано! Махай се, бе! Ето. Аре стига, Ано, махай се от тук. Купона започва. Ано, махай се от тук. Ти не може да ми кажеш. Ти си дребосък. Махай се, Ано. Опчи си! Махай се от тук. Виж какви сме. О, лека нощ. Вакрок нещо лиляк. Тая си. Ами, тази Лили не е толкова готина. Рейн, каква е Лиля? Пачи? Идиот. Лили, тъпа е! Просто кажи не съм тъпа. Ано, сама не съм, пускаш ме. И кто си най-известна? Пускаш ме. Още най-известна. Още един нов клип. Нали направи един клип? Какво искаш по? Ти оня път ми казал, искаш още един. Кога съм казвам, че искам още един? Отвори си музика. Аз не исках да направиш първия клип. Така ли да прави втора част? Не съм казвала такова нещо. Ами тогава с лека нощ. Лека ти нощ. Аре от гардероба. Ей, това е моето скривалище. Не пука. Това са моето скривалище. Ей, сега Хабиби да почвам. Хабиби, на твой прав. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не подяволите. Обичам тебе, умира ми се. Светнете лампата! Путайте с дръбосът ти, как О, казваш? слава Богу. Дръбосът как казваш? Анджелина от град Вана, а сега вижте Лилия Борисов. Я съм се от град Вана. Вижте на тия етаж. Той е надолу. Просто... Погледнете. Сега? Нашия гардероб. Опа! Това е моя гардероб. Взимаме сметаната. Лили заспива отново, се изцапва с сметана. Няма да ми сепва с сметана. Така е! Дори тогава ще си цяла нощ будна. Хайде. Ано! Ано! Да изчистя! Ано! Да изчистя! Вижте какво направи, вижте какво направи. Ти се изчистя сама. Снайка. Да ти изчистя. Дай тук. Изчисти ма. Веднага! Ами дрът бе жена! Ано! Дай тук. Да, не. Дай. Не. Ано! Дръж. При пачите ти. Тя не е гърната сестра на света. Тя е малко глупава. И не ти Аз съм малко глупава, тя е много глупава. И аз съм малко. И не ти пачето, която е много глупава. И не на Васита пачето спи много уиски. Дай, щупи зъбите, тук нямаше зъби, после му сложиха изкуство, няма дълга история. Да. Много е топло. Тази коя е? Ние сме тук на квартира. Ето го Макдоналдс. Да, точно до Макдоналдс ни е квартирата. И там е апартамент. Маничка е, доста е маничка. И е там някъде, там е апартамента на пачето. Сега ти ето една кола мина. Ние живеем в една малка стаечка, ние петимата. Четиримата. Да, тук е спалнята на нейните родители. Не, тук е спалнята на Паскала и Радостина. Не Рачо. Лъжа ти на... О, да, наистина. Да ми. Ето. Ето е. Нито се намериш на ха. Значи ние пък трябва да спим. Това Аз винаги ми се налага да спя в гардероба, пък те двечките в спалнята. Моето легло по-точно. Не е толкова трудно. И ето ангел на Лиля. Да. Аз сама го направих красиво с любов. Това е много яко. Яу! Калчо, педала! Ние сме пияници. Сега да ми спеем
песента в гардероба. Добре. Тъмнина. Включена. Чакай така, още на песента пеем. Да. Аз карам свет. Аз ти карам светни. Ще бъде последната. Аз ти карам светни и светваш, разбра ли? Да посъчи. Затвори гардероба. Не, тя... Сега. Лили, айде я пей. Коя песен? Хаби. На каучо, бе. Кое на каучо? Ай, Коя е? на нас коментите и оркестър Бриз. Anno, halt immer steif. Komm mal. Anno. Бау! Halt immer steif. Правим клип. Искаме да бъдем видеоигри. Това е сестра ми. Да, това е сестра. Затворете вратата. А да затваря вратата. Вау! Тази капана е невероятен! Вау! Нали вика да празнувам? Това е таблета ми. А това е и магата ми бащетка. Так, с ние да се хванем. Чудо, Манджи. Ето, да се ядка. Ето. Чакай да видя какво прави сестра ми и Лилито.